Здравейте! Днес от Барв БГ сме на гости на едно невероятно куче и на неговия невероятен стопанин. Искаме да покажем, че храненето с сурова храна всъщност далеч не е непълноценно и да ви покажем как едно работно куче изглежда и как работи, когато се храни правилно. Това е колегата Калин Балджийски. Много ми е приятно, че се обадихте, за да направим това интервю. Честно казано, искам да споделя мнението си, защото аз съм възхитен от тази храна. Най-вече ми харесва това, че кучето ми е енергично, кучето ми е издръжливо. Също така белезите, по които можете да разберете, че едно куче е окей здравословно, са козината, зъбите и най-вече мускулатурата. Поне за кучетата от седма породна група това е много важно. Защото те както ловуват, както са работни животни, така също са и киноложки обект. Най-вече един стопанин, според мен, трябва да наблюдава тези признаци на животното си, това е козината. Също така е много важно и изпражнението. Изпражнението доказва, че едно животно преработва храната и я усвоява по най-добрия начин. Когато видите, че изпражнението е твърдо и е 1/3 от храната, която сте дали да изяде, това е показателно, че кучето се чувства окей и здравословно е супер. Другото, което е, кучето ми тича доста, работи доста. Когато тича, то хаби физическа енергия. Когато работи, има психическо натоварване. Когато след храненето с барв, виждам, че кучето ми се възстановява бързо. Това също е показател за, да речем, доста доброто качество на тази храна. Добре, да те питам нещо. Вие като ходите на лов, храните ли кучета по време? Аз, понеже съм абсолютен лик в областта на лова, хранят ли се кучета по време на лов? Ами честно казано, аз предпочитам да храня кучето си или 2 пъти дневно, или 1 път дневно. 2 пъти дневно, докато е ловния период, не го храня, защото не е хубаво кучето да тича с пълен стомах. Сутрин няма как да го нахраня, да искам от него ползотворна работа. Затова храненето при него е само вечер. Когато го нахраня вечер, аз съм сигурен, че той вече е абсолютно щастлив и доволен, защото наяждайки се, отива си в стаята, в неговото си легло, ляга, заспива и до другата сутрин е възстановен и всичко е окей. Когато не е ловен период, предпочитам да му разделям храненията на 2, сутрин и вечер. Сега, до голяма степен, едно куче, в това как се представя в лов, в състезания, на изложби, зависи до гена. Но как сравняваш, примерно, твоето куче с останалите кучета, които са от, да кажем, от същото котило или от същия развъдник, които се хранят по различен начин? Да речем същата порода, защото е трудно да имаш наблюдение над едно и също кучило и други кучета от същия развъдник. Не, че не поддържам много близки взаимоотношения с развъдчика, господин Николай Тодоров. Той е човек, който страшно много ми е помагал и не спира да ми помага, не само в обучението, ами в отглеждането на кучето. Той също е привърженик на суровото хранене. Неговите кучета изцяло ядат само и единствено сурово месо. За него това е природата на животното. Защото в природата кучето няма откъде да си набави гранула. За него, и за нас е така. Да, честно казано, това е много комплексен, много широка тема, трябва да отворим, за да направя това сравнение. Но за мен е важно кучето да може да се храни, да почива, да работи и да тренира пълноценно. Когато имаме тези 4 неща на лице, оттам нататък кучето, както виждате, моето куче в момента е в топ форма. Да, личи си, че е страхотно. Беше ми споменал, че изтичва на уикенд, на ловен уикенд, 50-тина и 50-тина, може би повече километра, не мога да кажа точно, но имам колеги, които са малко по-модерни от мен, аз не използвам кръчкомер, но те използват. Ние като ловци сме достигали до 21 км на ден при лов на фазани, защото там е много обикаляне. Ама вие, не кучета? Ние. А кучетата по принцип има едно неписало правило, че колкото е изминал човека, кучето е изминало по 3. Така че може да се каже, че 50 км на един добър излет кучето може да направи. За колко време го възстановява след активен лов? Ами,
честно казано, понеже ловуваме и събота и неделя, това са двата разрешени ловни дена в седмицата, изключение правят и официалните празници. Не мога да кажа, че след съботния лов до неделния лов той е на 100% възстановен. Но с бар в храната смятам, че може би е над 50% възстановен. Другото, което е, кучето възстановява след един такъв интензивен лов, събото-неделен, поне до сряда. За съжаление, не може да ползваш кучето всеки ден на макс. И то е живо същество, има нужда от сън, има нужда от спокойствие и, както казахме, от добра храна. Как го поддържаш в такава форма през летния сезон или през неактивния сезон, ако мога така да кажа? За мен използването на различните менюта на барв е голямо улеснение, защото имаме няколко различни вида храна. Като започнем с пилешко, пуешко, телешко, агнешко и риба. И това са менютата на барв. Това ми харесва, че смяната на менютата не предизвиква в кучето стомашни проблеми и диария. Защото когато трябва да сменя, когато хранех с гранули, ако трябва да сменя едните гранули с други гранули, за да му дам нещо, от което има нужда, да речем другия вид месо, защото все пак гранулите и те се правят от някакъв вид месо, това никой не може да бъде сигурен, но тогава имахме проблем с стомаха, с диария и честно казано, кучето ми, дори да съм използвал висок клас гранули, пак не можеше да се възстанови и да придобие тези резултати, които имаме с барв. Само да поясна за нашите зрители, че различните меса, това означава различни протеини. Различните протеини имат първо различна аминокиселинна структура и профил, второ са богати или бедни на различни микронутриенти или микроелементи. И всъщност, за да се получи възможно най-пълноценното хранене, най-добрият вариант е да се сменят протеините на няколко дена. И храната, нали, вида месо, ако мога така да се изразя, да се сменя на няколко дена, за да се получи максимално пълноценно хранене, да не се получава недостиг на едни хранителни вещества или пък излишък на други. Това е другото, което ми харесва при барв, защото ние не купуваме дребни разфасовки, ние взимаме на кашоните, които са по 18 кг. Там може да си позволим да вземем микс кашона, който има от всички менюта по 3. Така че спокойно, изхранвайки 3 дена, защото в нашия случай кучето в зимния период яде по килограм храна, което ми каза, че е много, но за мен спрямо натоварването му и спрямо активността му, мисля, че е достатъчно. Кучето не живее навън, живее в апартамент, така че мисля, че не трябва да прекрачваме тази граница. Все пак е 35 кг куче, по принцип пропорцията мисля, че беше от 1 до 3% от телесното. Между 2 и 3%, между 2 и 3, но за работно куче дори може да отиде малко повече в активния сезон. Да, и съответно обаче трябва да отиде и малко по-малко в неактивния. Другото нещо, което ние правим е, ние строго контролираме количеството мазнини в менютата. Така че, когато човек се занимае малко по-надълбоко в храненето или особено когато говорим за работни кучета, може да се прецени какъв процент мазнини да получи кучето, за да не качи повече килограми. Или пък обратното, ако трябва да качи малко повече килограми, за да възстанови, особено ако трябва да възстанови бързо след работа, тогава пък може да му се даде малко по-мазно меню, защото мазнините знаем, че те са нискогликемична храна и много бързо възстановяват клетъчната работа. Отново се повтарям, но аз съм супер доволен, защото тези менюта, може би така сте ги направили, че да има за всеки един сезон определеното меню. При летните месеци, както знаем, кучето не трябва да бъде прехранено, трябва да бъде дори постоянно гладно. Така наричаме ние периода летния за кучетата ни. Те трябва да бъдат постоянно гладни. Ами виж сега, значи нахранени, но и гладни. Човека, който прави менютата, който
се занимава с това да изобрети рецептата, ако мога така да се изразя. Един от най-известните треньори за кучета, които се тренират за издирване и спасяване в Гърция, пък и не само в Гърция, в цяла Европа. Значи той няма куче, с което да е започнал да работи и да не го е Значи пак става въпрос за работно куче. Точно така. Той само с работни кучета се занимава и това прави цял живот, 40 години. Това е чудесно. Така че всичките рецепти, които той е направил, са съобразени с това кучето да бъде в постоянна готовност за работа. Защото айде сега тук лова е, да кажем, събота и неделя, но едно куче, което се занимава с издирване и спасяване на деца, примерно. Бедствията не се случват, когато на кучетата им е удобно за работа. Да. Едно куче, за да стане работно, заниманията са ежедневни. Както виждаш, нали, разбрахме се да се видим, да поговорим, но не сме в парк, не сме в градска среда, а сме на обичайния терен, където кучето идва всеки ден, сутрин и вечер, за да тренира. Няма как едно животно да искаш да работи и да го тренираш само в събота и неделя. Както казват американците, без блока няма победа. Точно така. И в случая за нас тренировъчният процес е целогодишно. Ние нямаме момент, в който да... не мога да кажа, че нямаме. Сега метеорологичните условия, когато вее, вали, но пак тогава трябва да бъдем подготвени. Тренировката е тренировка, но няма нищо общо с работа. И физически, и ментално. Точно така. За мен е много важно кучето ми в тежки условия да може да работи, защото фазанския лов е един от, мога да кажа, най-тежките видове лов, защото там терена е пресечен, терена е в зависимост, т.е. фазаните не са на такова поле. Тук в момента може да видим яревица, може да видим пъдък, но когато отидем за фазани, там са драки, там са долини, там са трапища, кучето постоянно е нагоре, надолу, в храстите се навира, подуши ли миризма, той няма право да се откаже. На него в главата му е кодирано още от едно време, когато е измислена породата, че той трябва да работи. И той постоянно, да не казвам голяма дума, но е на 90% готов. Така и трябва да бъде. И пак казвам, нали, бар в храната, мен това ме удовлетворява, че мога да си позволя, хранейки го веднъж вечер, да съм сигурен, че кучето ми е нахранено, спокойно, което е страшно важно. Едно куче ловно, няма ли добра психика, то не става. До каква възраст работят кучетата ловните? Грубо казвам. Нали, смисъл, то от куче до куче разликата е много голяма, но... Така е, но едно куче със здрава нервна система, взето от правилния човек, който е направил дадената линия в породата, в случая линията е ловната порода, тези кучета, имам приятел, който има подобно куче на моето, друга порода, Курцхарен, въпреки че го подиграваха, че му е телково кучето, понеже претърпя няколко операции, защото вече е старо, той е на 13 години, кучето има хъса да ловува. Щастливият живот на едно куче е ето това, да тича. Да тича, да играе и да служи на собственика си. Така че ловните кучета спокойно могат до 12-13 годишна възраст, стига да нямат... Това е другото предимство на бар в храната, че в нея няма заложени бомби с закъснител. Значи в нея няма въглехидрат, който в зрялата възраст на кучето да почне да се утаява тук по хълбоците, да започне да качва по лека килограми. Тоест едно куче, което се храни с барв, то е жизнено до края на живота си. Това е чудесно, това само може да ме радва. Аз не съм стигнал до този етап, но ще се радвам до дълбока старост да го храня с такава храна и да знам, че тази храна ще удължи може би с месеци, може би с години-две. Ами ние може да си обещаем накрая за финал да поддържаме връзка със сигурност. И живот и здраве. До година по това време може да направим още едно интервю, по-до година още едно и така до дълбока старост. Аз съм съгласен. Ако искаш, мога да ти кажа една тайна. Храниш барф и нямаш проблем.